Една от първите ми заповеди, които издадох, това е спирането на ваденето на тръби, унищожаването на напоителните системи. Естествено, паралелно с това започнахме и анализ на финансовата дейност на Министерството, изпълнението на отделните програми, структурна промяна, където се налага, естествено и това, което в предишния период като цяло се е вършило в Министерството. От списъчния състав до това какви обществени поръчки са правени през този период. А след това, естествено, през този кратък период, трябваше да гасим в кавички много пожари, които са свързани с реализацията на селскостопанската продукция. Откъде излизат всички тези проблеми? Голяма част от нашите земеделски производители не са регистрирани. Не са регистрирани, не получават субсидия или получават единствено и само субсидия на единица площ, което за отделни култури това е изключително малко. Говорим за зеленчуковите култури, говорим за овощните видове, говорим за оранжерийните култури и така нататък. Ето защо това гасене на пожари беше свързано с търсене на пазари за съответните зеленчукови производители, а също така и за някои овощни видове в труда на храсковите, на ябълките, на крушите и така нататък. Какво направихме в тази връзка? Първото, което направихме, проведохме една съвместна акция с Министерството на земеделието, Министерството на вътрешните работи, Българската агенция по безопасност на храните и НАП, за да установим какъв е вноса на селскостопанската продукция, която влиза в нашата страна и се реализира по законен или незаконен начин в нашите магазини, борси, тържища и вериги. Натъкнахме се на изключително много проблеми, които са свързани с внос, с реализацията, а също така и незаконното предлагане в някои случаи на селскостопанска продукция, която влиза и от трети страни, не само от Европейския съюз, става въпрос и от Турция, и от Македония. Казвам се, че непрекъснато и повтарям това, че не може стока да влиза на нулева ставка в нашата страна. И то до такава степен голяма и висока като количество, говорим примерно за 20 тони домати, които са с нулева стойност, което означава, че те е един подарък за един човек, 20 тони домати за неговия целия живот. Натъкнахме се и на други причини, вследствие на което за кратко време беше преустановен изключително вноса на домати най-вече и краставици от Турция, а също така и от Македония. По наша молба и вследствие на тези мерки беше затворена една от борсите в нашата страна, което изключително добра услуга не направи това, защото в крайна сметка започна да се повишава, макар и в малки граници, цената на зеленчуците. Освен това, като мерки, които се вземаха, естествено потърсихме и възможност за осигуряване на пазари на нашите зеленчукопроизводители. През този кратък период от 2 месеца се срещнахме с почти всички вериги и за наша голяма радост срещнахме на пълно разбирането да се предлага селскостопанска продукция в голям процент в тези вериги. Така че стигнахме до тази ситуация, където нашите земеделски производители да се срещнат и да договорят своята продукция в големите вериги. Какво се получи обаче? Голяма част от нашите земеделски производители не са регистрирани. Нито като земеделски производители, нито като еднолични търговци, така че не могат да издават финансови документи за своята продукция. Второто, което е изискваемо условие за приемането от тяхната продукция в веригите, това е сертификат за качество. Нашите зеленчукопроизводители също нямат такъв сертификат. Третото важно условие, когато се предлага продукция за реализация, това е опаковката. С голямо съжаление трябва да кажа, че нашата продукция, нашите зеленчукопроизводители предлагат зеленчуковата продукция в опаковки, които, меко казано, не са типични за европейските пазари. Те са в картонени опаковки от тип кашони за банани или нещо друго, което оказва вредно въздействие върху самото качество на селскостопанската продукция. Така че до тук обряхме на камък във връзка с предлагането на селскостопанската продукция на големите вериги. Отделно
Като четвърто обаче мога да спомена и малкото количество, което се предлага. Ние намерихме възможност да се реализират големи количества, примерно домати, но примерно искат се по 10 тона или 20 тона дневно. Такова количество нито една борса може да осигури. Още едно мнение и становище и извод, който стигнахме, е, че големите зеленчукопроизводители са намерили своя пазар. Говорим за дребните, които са до декар, 2, максимум 3 декара, които нито са регистрирали, нито са излезли от сивия сектор. Тоест, те на своя глава се сеят, произвеждащи и каквото могат реализират, и когато не го реализират, предизвикват конфликти, които не са желателни за никой от нас, нито за тях. Така че в бъдеще ние насочваме вниманието си първо към обединения, които са необходими за зеленчукопроизводителите. Не само за зеленчукопроизводителите, обаче за зеленчукопроизводителите е изключително важно, защото за другите вътства и сектори има обединение. Зеленчукопроизводителите имат много малко обединение. Второ, няма точен регистър на онези, които произвеждат, какво произвеждат, каква сортова структура, каква зрелост, през кой период от годината, така че хаоса на пазара е пълен в този аспект. Тоест получава се един период от време, когато е за полското производство около края на май до средата на юни, когато е пиково и няма как цените да не паднат. Виждате, че постепенно края на юли и август започва цената на зеленчуците да расте, защото полското производство се прибира, а ранното късно производство още не е получило, не се е реализирало. След което, като има такива обединения, такъв регистър, ще се получи и възможността да се търси и износ за нашата селскостопанска продукция, защото ние произвеждаме достатъчни количества, които могат да се изнесат и навън извън на нашата страна. Следващото условие, което се очертава като анализ от нашата дейност, това е възможността за използване на нашите пазари. Голяма част от продукцията, която се реализира на нашите пазари, се реализира чрез посредници. Посредниците, знаете, че в всички случаи ще увеличат цената на самата селскостопанска продукция. И като условие, което беше поставено пък от зеленчукопроизводителите, на големите борси, като Слатина и Дружба, да има специални щандове, а също така и складове, където да са зеленчуко. За производители на зеленчуци. Този анализ, който беше първичен, много бърз, не даде достатъчно и основателни примери, с които да преориентираме нашата политика и да изведем основните изводи, които се налагат от нашата работа, която трябва да осъществяваме през нашия мандат. Естествено, започвайки от напоителни системи, минавайки през фирмите, които заснемат, районите, до зеленчукопроизводителите, до овощарите, стигнахме до основни изводи, че една от приоритетите ни, един от основните ни приоритети трябва да бъде първо извършване на регистър на всички земеделски производители и то електронен регистър. Второ, трябва да насочи усилията си към напоителни системи, да се даде широка възможност на хората да използват водата. Системата е напълно разбита, така че трябва да създадем нова система. Цената на водата поливната е от 30 до 70 лева на декар, което е непосилна за един зеленчукопроизводител или какъвто да си производител, защото на един декар една поливка 50-60 лева е много висока цена и себестойността на продукцията от там изключително много скачи. Освен това, като приоритет, видяхме много важен извод, който може да се направи, е развитието на животновътството в нашата страна. През последните 23 години то е изключително занемарено. Животновъдите са на предела на силите си, за да се откажат от това производство. Субсидиите, които се дават, са изключително малко и затова в бъдеще трябва да работим, докато се е съхранила традициите за българското животновътство, а тъй като има и млади хора, които отглеждат, които желаят да отглеждат, да
помогнем на животновъдите, така че да могат да реализират своята продукция, да търсят възможности за използване на пасещите. Това е един основен проблем, фундаментален, защото до сега пасещите се дават основно на хора, които нямат и едно животно, и едно копито, както се казва, да не отглеждат, а получават субсидии за пасещите. Така че в бъдеще трябва да намерим механизъм, по който да се дават пасещата на онези, които гледат животни. И това трябва да се справим категорично и много бързо. Един от проблемите, който си поставяме за напред, това е и тютюнопроизводството и запазването не толкова неговото възходящо развитие, отколкото устойчивото развитие в бъдещето. Защото тези производители нямат друг изход. Те имат една единствена възможност да отглеждат тютюн в региони, които не могат да се използват за други култури. Така че през този период поискахме и получихме разрешение за 11 милиона и половина допълнително субсидиране на производството, което е следствие на това, че е увеличен броя на тютюнопроизводителите. Броя на тютюнопроизводителите в нашата страна варира. През последните години от 50 на 40 на 34 хиляди човека семейства и сега отново е на около 40 хиляди семейства, след като са извършили регистрацията, за да могат да получат тази субсидия. Естествено, че има и много други проблеми, които съществуват в Министерството. Естествено, в бъдещата на работа това са основните, които трябва да работим. Естествено и за техническите култури говоря, за етерично-маслените култури, за памука, за дребните отрасли. Най-голямото завоевание, което получихме през последния месец, това е, че успяхме в съвета на министрите по земеделие в Люксембург да се преборим за 13% обвързана подкрепа от общата финансова рамка за тези култури. Говоря за зеленчукопроизводство, животновъдство и трайно насаждение, също така и памука. Т.е. ще имаме възможност за допълнително финансиране на този